Сега за нови технологии в борбата с огъня. Специални наблюдателни кули вече ще алармират, когато възникне горски пожар. За сега в района около София. Репортаж на Марина Малашева. Ако пламне огън в подножието на Стара планина, Витоша или Плана, тези стоманени конструкции незабавно ще подават информация. Намираме се в софийското село Плана, където е монтирана една от видеонаблюдателните кули за рано откриване на горски пожари. Тя е висока 25 метра и се намира на 1700 метра над морска височина. На върха е монтирана и камера, чийто радиус е с обхват 5 км. Специален софтуер командва въртенето на камерите на всеки 5 минути. Картината от камерите, монтирани на кулите, се предава в реално време тук в Центъра за видеонаблюдение на Столичната община. В момента, в който се установи пожар, се задейства и звуковата сигнализация. Дежурният оператор в центъра може и сам да управлява камерите. След като системата засече дим, той трябва да се увери, че със сигурност става въпрос за пожар. А най-големият плюс на технологията е локализирането на огъня. Когато се обадят на 112 гражданите, просто не могат да определят мястото на пожара. С това нещо вече се конкретизира и с координатите, които излизат, много по-бързо ще се намери самото място на пожара, което скъсява времето за действие. До година противопожарните кули в района на София ще станат 5, защото се подготвя изграждането на още 2. Едната отново е в Витоша, на друго място, и другата е в Люлин планина, така че да можем да обхванем най-вече, разбира се, общински горски фонд. Автоматизираната система дава данни за скоростта и посоката на вятъра. Така ще може да се предположи и на къде би се разраснала огнената стихия. За новините на Нова, Марина Малашева.